Добро утро! Днес е много важен ден в нашия селски живот, защото започваме да правим парното. Юху! И преди обаче да го започнем да го правим, трябва да скупим части. Та сега отиваме в Севлиево при Станислав да ни снабди с всичко, което ни трябва. Стигнахме до Севлиево, отиваме до магазина и Станислав тъкмо ми се обажда и ми каза: ама ние днес сме болни и магазина не работи. Така че ще ги изчакаме да оздравеят, защото сега няма как да стане работата и се прибираме на село да видим какво ще може да свършим. Ехо, кой ни посреща? Лъки! Ела, моите момче! Писи! Пис, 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 пис. Здравей, моите момче! Къде обикаляш ти? А? Хубаво, няма да те мило, сърдитко. Прибрахме се, наобядвахме се и решихме да си уплътним времето, като закачим радиаторите за стената. Така, двата са ясни. После, кухня няма. За стълбището е този. Черна стена с 14 зъба. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Интересното е, че по кубатура черната стая и спалната са с еднакви... Едното е 34 кубика, другото е 33 кубика. По размерите, които сме взели тогава, преди да поръчам. Виж как казва, че трябва да го навилираш така и така. Ние просто е така, ще го... Ще гледаме чертата тук отгоре и после е тук между дупките да идва лазера. Окей. Разбираш? Готови сме да започваме, обаче преди да започнем искам да те интервюирам. Как се чувстваш? Ами, развълнувам. Не ми е напрегнато, защото има си опътвания, показано е как трябва да стане. Най-важното е, че имаме лазерен невилир, с който ще стане доста лесно. Така че се чувствам добре. Айде, да, по вода да мине всичко леко. Да. В момента гледате младо семейство, което вече има два закачени радиатора. Много дърмата ще го изкарам. Как няма? Толкова време ги чакам тези радиатори. Ето го този и другия в банята също е готов. Доста лесно става. Сега ще качим горе, имаме да сложим още три радиатора. Не знам дали ще успеем днес, но доколкото успеем. И Цвети ще ви обясни как ги закачаме. Радиаторите се държат на ето тези кукички. Това, което сега като сложихме първите два, осъзнахме, е, че реално слагането на това не е сложно въобще, защото то се държи тук с дюбели и винтове към стената и после това нещо се навива, този болт се навива тук, вкарва се и се стяга. Това, което бих казал, че най-трудното нещо е да си го центровате и също да нивелирате тези неща.
тези, не знам как се казват, държачи. Скоби. Държачи, скоби. И сега ще ви покажа ние как го правим с лазерния нивелир. Първата стъпка е да се центрова радиатора под перваза на прозорица, като е много важно да се има в предвид, че трябва отдолу да има повече разстояние, отколкото отгоре, за да може въздуха да циркулира. След като се центрова, след това тези кукички трябва да се намери къде да се забие, като се използва лазерния нивелир. По нашата схема за нашите радиатори трябва да бъде захванато за крайните глидери на радиатора, което е 8 см от точката, където трябва да свърши от двете страни. Ако примерно някой иска малко по-навътре да бъде, то тогава може да се измери и да се премести. И по същия начин отгоре, мисля, че беше 3 см от горната линия, където ще идва радиатора, трябва да бъде ето това, тази горната част на тази скобичка. И нагласа се нивелира, слага се, маркират се дупките, дупче са и това е изключително лесно става. Ние, не знам, за един час ли ги направихме тия двата, като имаме предвид, че за първ път слагаме радиатори. И смятам, че се справихме доста добре. Ти, Мари, какво мислиш? Доволна съм. Да. Давай да продължаваме и после да си почиваме. Хайде. А колко е сега? 11, така? 11,5. Добре, значи трябва да смъкна лазера малко. Съвсем малко. Също това да мога да гледам. На 20, значи? Е така. Малко наляво, съвсем малко. Оп, не, надясно малко. Е така. Още малко, не, нещо се премести. Защото се опитвам да го затегна. Него? Само тук както е гръпало. Не знам колко е добре това. И последната стъпка, преди да закачим радиатора, е да си навием ето тези приставки, които се слагат на входовете и изходите. Той има по две от всяка страна на радиатора. И също има по една тапа и един обезвъздушител. Обезвъздушител го слагаме отгоре, пак тапата я слагаме отдолу. И това е. Завиваме ги и го слагаме. И това е всичко, което трябва да се направи по един радиатор да се закачи. Току-що осъзнахме, че всъщност радиатора се закача на 4 места, не на 2. Да, и идеята на това отгоре, което го завърташ, е да убере разстоянието в горната част, защото трябва да се захване и отдолу и отгоре. И първо се прави отдолу, после да, отгоре. Като направиш долните, слагаш радиатора и когато отиде отдолу, това навиване точно това прави, убира това разстоянието. Да. Но, това е проблем за утре. Да. Спираме за днеска, отиваме да се почиваме и ще се видим утре. Чао. Добър ден! Здрасти! Как сте? Този път сме подготвени. Като никога. Да, това е следва. Какви са народни? Значи ето топлото, тук е манометър, термометър, а вие спи, мисля, че беше някакъв... Това е предпазен клапан. Да, предпазен клапан. И тук това е към оточни води, нали така? Да, ето този клапан. Значи, това е пак терапевтен. В този случай няма ли бойлера пред да пригрява? Или то просто си поддържа, като стигне 90 градуса и той просто си затопля... Да. Защото... Няма да пригрява. Къде го слагаш храна? Тук? Е, тук някъде, да, преди самата тетка. И каква е идеята? И евентуално да спреш
Ако спре това да работи. Да, да го спреш това нещо. Това е нищо повече. А тук той... Те по схемата на всяка я слагат крана, защото те трябва да я разбереш. Mm-hmm. За по-лесна работа. Защото сега го правиш, утре ще го трябва. Да. Трябва да преправиш, да разглабяш. Да. Докато като си нагрял много печката, там топлината е много сериозна и много бавна стила, разбираш. Mm-hmm. И ако всички глави затворят, за неща топлина някъде да циркулира, да се получава, че дигне много грас и ще завре. Затова трябва да сложа обикновено вентили. Окей. Okay. Това може съвсем лекичко. А, в смисъл не автоматично. Да. Механично. Да. Добре. Два часа по-късно излизаме. Излизаме от магазина с цяло кашонче с чудеса и се прибираме и отиваме да ги слагаме. Да видим Цеци дали е запомнил всичко, кой къде се слага. Така вече е следващия ден и аз вчера успях да закача всички радиатори, да им добавя отдолу кукички и сега започвам да работя по това да ги свързвам. И това нещо, което вече откривам, тъй като се опитах един радиатор там и не успях, е, че не е толкова лесно, колкото си мислих. Сега, примерно тук, трябва да сложа едно такова геобразно. И тук вероятно дълга на тръбичката, ето така. Така си мисля, че ще е най-добре да го направя. Честно казано, не знам дали трябва да започна от тук, после тук и после тук. Хубавото е, че това е календър. В смисъл, цялото нещо мога да го изкарам и да го сложа. Така че, може би, не знам, може би да направя... Да, ще започна от тук и после ще се движа нагоре. Пък ще видим, ако стане, ако трябва да се приправя, ще се приправя, ако не, нали това ще е начинът, по който ще го правя. Нещо, което забравих вчера да спомена, е, че Станислав ни препоръча да повдигнем леко радиаторите към обезвъздушителя, защото така обезвъздушителя става в най-високата точка и когато започнем да пълним системата с вода, то ще може да се обезвъздуши оттам. Свързах топлата вода. Не беше чак толкова зле. Штрек. Да, не беше толкова страшно. Огъват се тръбичките. Но смисъл като е така, като имаш части става. И също така, като имаш повече място, се получава добре. Но там в този други радиатор, по-рано когато се опитах, просто нямаше как да го направиш. Ще го става да, за по-нататък да решим как точно ще го оправяме. Сега ще довърша тук студената вода. Нещо друго иска да поясня. Когато радиаторът е 80 см, надвишава 80 см в дължина, е добре студената вода да се навързва от другата страна на топлата, защото като тръгне, тъй като е тук има една тръбичка, тръгва водата и се връща така малко под формата на хикс.
защото ако го сложите там отдолу, може би водата ще се върти само в първите, да речем, 5 глидера и почти нищо няма да стига до тук. И това е, което исках да кажа. Сетих се още нещо да споделя с вас. Предварително трябва да знаете какви радиатори ще слагате, какъв размер ще бъдат, за да знаете от къде да пустите тръбите, защото ние, когато започнахме да правим тази баня, никаква идея нямахме. Пуснахме там двете тръби и сега в момента трябва да сложим такова парче, което да минава отдолу. И пълно, това е, разбира се, естетически проблем. Щеше да е по-добре, ако просто излизаш от тук или от стената, или даже от пода, ако излизаш, щеше да е просто една идея по-красиво. Затова внимавайте с всеки един детайл. Преди да ви покажа как смятам да направя бойлера, исках да ви напомня, че ние не сме професионалисти, просто много добри хора ни помагат. Също така, това, което исках да ви напомня, е да се абонирате за канала ни, ако това, което правим, ви харесва. Това страшно много ни помага, а на вас ви отнема едно кликване. Начинът, по който ще навържим бойлера с парното, е с този автоматичен обезвъздушител. Това е много важно, защото трябва да се обезвъздуши системата и това е един от начините, по който се прави. Както виждате, той е върху такова T-разклонение или T-разклонение. Ето тук се захваща за бойлера, от тук се издиша, от тук се обезвъздушава. Издиша. Обезвъздушава. И тук сме сложили едно кранче, спирателен кран, който да можем да спираме при аварии или при смяна или при нещо, каквото и да е. И това е. Сега ще го направя. Готов съм. Това сигурно ми отне половин час да го направя. Може, реално може и за по-малко да се направя, но все пак аз съм неопитен. Отнема ми малко повече време. Честно казано, лесно е. Бих казал, че наистина се работи лесно с тези тръби. Харесва ми, даже бих казал, че ми харесва да го правя това. Спираме за днес, защото му ни боли главата и ще се видим утре. На следващия ден продължихме да свързваме тръбите към радиаторите. На втория етаж знаех, че ще ми е по-лесно, тъй като имах повече място да огълна тръбите. Станислав оцелливо ми препоръча да използвам колкото се може по-малко връзки, защото по този начин се спестяваме евентуални течове за бъдеще. Нещо, което научих в процеса на работа, е да не бързам да затягам връзките, да си поставя тръбите по местата и най-накрая да затягам всички връзки. И така вече следващия ден. Единствено и само ми стана да направя една връзка, тук към топлата вода. Това е. Това са тръбите, които са свързани към радиатора в другата стая. Те се разклоняват от тръбата, която идва отдолу. Фи-20 се разклонява на Фи-16 за двата радиатора. И това, което направих вчера, беше най-тъпото нещо, което някой може някой да направи, е да тръгна да реже тръбата, когато пружината е вътре и се скъсах и то вече беше трудно, аз към ази край нямам пак, че да завърших си една връзка там за студената вода.
и викам, ще си остава тази за последно, тъй като ето тук трябва да се огъне и ето тук също не трябва да се направят най-различни чупки, за да дойде насам нагоре. И това е. Аз съм много доволен. Навързали сме ги всичките радиатори. Това е от нас за тази седмица. Мисля, че видеото ще получи малко по-кратко от обикновено, но моля ви, не протестирайте. Да. Просто цяла седмица Цецо прави само тръби общо взето и няма какво толкова да покажем, след като вече веднъж сме показали какво правим. И... Тоест цяла седмица закачваме. Цяла седмица закусваме, правим тръби, обядваме, правим тръби, вечеряме. И закачваме на радиатор. Да, да, и това. Но... Надявам се следващата седмица вече да... Вече е следващата седмица, живот и здраве, слагаме камината и може да видим по-мъче вече в камината. Да, има надежда. Надявам се, искрено. Ще видим как върви, но не бързаме. Цеци гледа да го прави бавно и спокойно, защото не искаме да объркаме нещо и после да се осложним работата, така че го караме бавно и спокойно, като никога. Да. И аз лично много се гордея с нас. Като все едно не е студено. Да. Ещо си имаме печицата, пърничанката е супер топли целият етаж за сега. Така, оставяме ви и ще се видим следващата неделя. Кажи го ти. С 10. Да.